Казвам се Иван Миладинов, занимавам се с пейзажна или така да го кажем по-точно аутдор фотография. Снимам природа и диви животни. Занимавам се с това от 15 години вече. Паралелно с това водя обучение по фотография и водя няколко големи проекта от близо 10 на години, които са общо взето включват такива по-мащабни пътувания по света, така да го кажем. Имаме ли нужда от фотография? И средностатистически, ако се замисля, имаме нужда от лекари, дори от адвокати, от професии. Като професия фотография, може да бъде спокойно в днешно време заменена. Вече има много повече начини за комуникация и за предаване на съдържание. Мисля, че в днешно време видеото е много по-застъпено. От тази гледна точка масовия потребител спокойно, според мен, може да мине без фотография в чистата й форма. Още повече, че в днешно време много голяма част от изображенията се създават вече изкуствено. С така наречения изкуствен интелект, който навлиза все повече и повече. Но по-скоро човек трябва да си зададе въпроса дали той самия вътрешно има нужда от тази фотография. Аз имам нужда от фотография. Затова се занимавам с фотография. За всеки един човек, който обича да консумира фотографията като зрител или като човек, който се занимава с нея да изкарва някакъв продукт, тя му дава нещо конкретно, което е чисто психологическо. И лично за мен, ако въпрос е какво за мен е пейзаж с фотография, това е по-скоро бягство от действителността. В интерес на истината, аз в това работно помещение, тук работя, тази зала, нямам прозорци. И от време на време даже се случва да си пускам уеб-камера, за да видя какво е положението навънка. Така че фотографията, един вид, дори да работите в офис, е един начин да избягате от тази повтаряща се еднообразна действителност, която е в ежедневието и да преживявате някакви интересни неща покрай нея. Пътят на начинаещия, така да го кажем, е свързан с много проби и грешки. При мен изигра голяма роля факта, че мен нямаше кой да ме учи, нямаше кой да ми показва нищо от нещата, които аз харесвах. Обработката нямаше кой да ми обясни как да се случва. Самите похвати, пейзажа в България по това време беше доста така покривна зона. И трябваше всичко да научавам сам. Когато вече има някой, който да ти покаже, е доста по-лесно. В днешно време има много школи, курсове, доста по-развито е, има много канали, по които човек може да научи, дори без да излиза, да хваща фотоапарат. За мен обаче самообучението беше много ефикасно, защото ти достигайки до една грешка сам, по-скоро повече гледаш да не я повтаряш, много повече боли тогава, отколкото да се учиш от чужите грешки. Аз съм пробвал да снимам по-сериозни портрети, в интерес наистина да го правя. Няма да намерите такова нещо в портфолиото ми по различни причини, по-скоро защото не искам да смесвам двата си проекта в един. Много хора се хващат с грешния стил в началото, по-скоро в един момент усещат, че не е за тях и намират правилния път, така да го кажем. И едно много важно нещо, за да ти се получава, според мен, да ти се получава това, което правиш, даже не е казано, че трябва да е фотография, трябва да е важен обекта, с който се занимаваш, така да се каже, да обичаш това, което снимаш. Аз обичам природата, обичам да съм сред природата, обичам дискомфорта от това да съм сред природата и поради тази причина това не ми пречи толкова и ми дава удоволствие и някакси това може би се отразява в снимките. Ако обичаш комуникацията с хората или ти е интересно това, което е зад лицето на човека, това, което е вътрешното в него, тогава портретите би трябвало да ти се получават по-добре. Или това да бъде нещо, с което да бъде твоята движеща сила. Или, примерно, ако се интересуваш от
живота на хората или обществото или нещата, които се случват около тях, тогава документалистиката пък би била, може би, правилният път. Изграждането като автори зависи как тръгнем. Повечето тръгваме с копиране, може би. Това е абсолютно нормално нещо. Поддържаваме на по-добрите. Важното е да поддържаваме на правилните хора, според мен. Това е много важно. Като под поддържание имам предвид не точно да копираме техния стил. Естествено това по един или друг начин има някакъв ефект върху работата ни, но по-скоро вдъхновението, което идва от гледането на нечия работа, от работата на другите хора, от начина, по който те работят. Това е много, много основно. При мен фотографите, които аз лично следя, едни от любимите ми фотографии, всъщност не само ме вдъхновяват като картина, която създават, ами по-скоро методиката им на работа много ми допада и това може би по някакъв начин е повлиява върху моят начин на снимане. Върху погледа ми върху пейзажа и похватите, които използвам, така да го кажем. По-чистия похват, опитвайки се да не намесвам твърде много обработката, да е по-важен момента, светлината, която идва да бъде колкото се може по-чиста и по-създадена от природата, а не с, примерно, доджинки, бърнинки или някакви такива неща. Как ставаме автентични? То всеки един, снимайки в определена посока своите собствени идеи, си е автентичен. То това е основното, да правиш своите неща, а не да създаваш контент, както да речем в момента е модерно в Инстаграм, да облечеш едно оранжево или жълто яке, да направиш един сплит тонинг и да застанеш на някаква скала. Нали, това са нечии други идеи и ставаме идентични, когато следваме нашите собствени идеи. Тоест, ако искаме работата ни да е разнообразна и да се отличава от останалите, трябва да мислим по различен начин, може би. Не е достатъчно вече само локацията, защото пейзажа при мен имаше един етап. Той беше много ключов, може би преди 7-8 години, в който достигнах едно ниво, което можеше да бъде надминато по 2, максимум 3 начина. И единият начин, естествено, беше да ходя на много локации. Работата е там, че в последно време стана много популярно да се пътува, стана много популярно да се снима и да се качва в социални мрежи. И тези локации сами по себе си, те започнаха да се изтъркват масово, нали, по-достъпните от тях. Нали. И не е достатъчно вече да отидеш, да речем, на базовия лагер на Еверест или по трека на Еверест и просто да направиш някакви снимки. Те трябва да имат някаква художествена стойност. Едно време това нещо впечатляваше хората, обаче сега те са гледали много пъти. И тогава достигна до извода, че ходенето по нови локации не е най-доброто. Може би съчетаването им с интересен подход и интересна идея е по-основното и по същия начин важи и за снимането в България. България е малка страна, но пък ако хванеш подходящите условия с подходящата идея, може да стане доста по-интересно. И концептуализъм в пейзажната фотография, да, всъщност, ако работиш по-мащабно върху някаква по-основна идея, може да се нарече така. Дали има портрети в пейзажната фотография, това вече зависи много от подхода, който човек избере да използва. Аз познавам и следя автори, които снимат единствено и само недокосната природа от човек. Като дори и хора няма там, но за мен човека винаги е бил част от пейзажа и има хора, които са го населявали този пейзаж от древни времена и това не е естествено нашата нова модерната ера не я включва. Ако тези хора са там и по някакъв начин бих могъл да ги включа и да ги ловя, да речеме на един ми проект, по който работя, той е свързан с полярните области и в него, така да го кажем, от Европа успях да включа само 2 държави,
Швеция и Норвегия. Просто поради причината, че всичко, което е останало като държави и въобще като територия е твърде променено и като население, и като урбанизирано, така да го кажем. Но местното население, самите, те по някакъв начин са се запазили. И част от тях си заслужава да бъде фотографирана, така да го кажем. Заслужава се. Но тогава пейзажа вече придобива една друга форма. Хибридна форма, така да го кажем. Тънка е разликата между портрет на човек, да речем, ако снимам с 135 мм и отзаде фон е блърнат, не се разбира нищо за средата на този човек, но ако направя с 24 мм портрет на един човек на място, на което той живее, това вече може да бъде и чист пейзаж.